Отиваме в Кой е по най-наби ТВ, за да чуем малко семейни пекантери от едно момченце. Здрасти, Диана. С кого си тук? С мама. С мама. Това ли е тя? Да. Какво работи мама? Штрака на компютъра само по време на лягане на пътати и викам. Ами ще и вика, като штрака. Штрака на компютъра само по време на лягане на пътати и викам. Защо? Ами защото не лягам. Знаеш си. Кой не ляга? Мама. И той какво вика? Много любопитен той бати Енчо, бе. Ще вземе да научи нещо по-така, после ще трябва да слагаме червени точки и на детските предавания. Да чуем все пак как Деянчо ще пресъздаде диалога между мама и тати. И той какво вика? Как и вика? Хайде, ела си лягаш, бе. Какво и казва? Дисла, айде да лягам, бе. Оправяй креватица. И тя какво му отговаря? Още малко и си лягаме, бе. И той? Ама айде, спи мисло. А тя? Ами като си казвам след малко. Явно има разбирателство в това семейство. Дисла, айде да лягаме, бе. Още малко и си лягаме, бе. Ама айде, спи мисло.